Ето още малко кадри от пистата, на която ще се проведе спускането след една седмица. Точно до нея. Ще ходим, се пуснем. Елой, бай, Пешо! Вика като овчар. Ето и надолу. Сега ще пресечеме някъде. Само че объркахме пътя и първо трябва да минем през дълбокия сняг. Което за нас е малко опасно, защото сме некадърници. Я да видим тия мацки откъде ще минат. Wrong way! Айде, вперед! Вперед, wrong way. Майко мила. Трябва да излезем там. Ще се разчекам тук. Добре, става. Лесно се излиза. И да минем надолу по пистата. Айде! Давай! Тук се пресичаме. Ето я! Ето. Ама че грозна държава.